Здравейте, здравейте! Един много кратък, но много силно работещ енергиен рестарт, който може да си го правите където си поискате, колкото пъти си поискате и имате нужда от него. Защо ви го давам? Защото в живота има ситуации и моменти, в които енергията се усеща много тежка. Не защото има нещо неправилно в нас или в околните, просто сме поели твърде много от деня. И този прост рестарт, който можеш да изпълниш навсякъде и по всяко време, е много лесен и работи успешно. Стъпка номер 1. Спри за момент и усети тялото си. Няма нужда да правиш нищо особено. Много хора пропускат тази стъпка, но без нея резултата е почти никакъв. Осъзнаването е началото на освобождаването. И така, почувствай тялото си за няколко секунди. След това направи едно бавно вдишване с едно още по-бавно издишване. Ние не чистим нищо в момента с това вдишване и издишване, просто даваме сигнал на нашата нервна система, че ние сме в безопасност. И след това, стъпка номер 3 е да идентифицираш едно нещо, което най-много ти тежи в този момент. Това може да е ситуация, може да е разговор, може да е лошото настроение на някой или обидните думи на някой друг. Може да са твоите мисли, твоите притеснения. Това е третата стъпка. Четвъртата стъпка, след като вече знаеш какво ти тежи най-много в този момент, аз искам да помислиш и да усетиш къде в тялото ти това напрежение се съхранява. Винаги в тялото има едно или две места, където са с най-силно напрежение, когато ти си мислиш за това, което ти тежи. Дали е в гърдите, дали е в стомаха, в челюстта, в раменете, в бедрата, в краката. Ти трябва да определиш кое е най-силното. Къде се усеща най-силно напрежението. Защото тялото винаги съхранява емоциите някъде в себе си. И в момента, в който откриеш, примерно ако това е гърдите, просто сложи ръка там за няколко секунди. Няма нужда да си представяш нищо. Няма нужда да се опитваш да направиш някаква визуализация. Просто задръж нежно ръката си за няколко секунди в тази зона. Това помага на тялото да премине от реакция към регулиране. И след това попитай себе си. Какво имам нужда? От какво имам нужда точно в този момент? Това може да е тишина, може да е пространство, може да е заземяване или може и да е нищо. Просто да направиш тази пауза, да направиш това спиране за около минутка. И целият този рестарт, цялото това възстановяване отнема много по-малко от минута дори. Но помага да се върнеш обратно при себе си, без усилие, без натиск, без напрежение. И ако това видео ти е харесало, ако искаш още практични съвети или инструменти за емоционален и енергиен баланс, можеш да ги намериш в моя вебсайт, можеш да ги намериш в моя YouTube канал. Харесай, абонирай се и там ще видиш много неща, които могат да ти помогнат да живееш много по-спокойно, много по-балансирано и много по-щастливо. Благодаря и хубав и успешен ден! Надявам се това видео да ти е харесало. Ако е така, сподели. Благодаря!